И аз сега да видиме какво правят румънските цигани от другата страна на Дунава. Абе, Ружди, сокеренкате? Soman gebe bate dingo. Абе, барвала, вела? Con. Орунцай! Orunțai. Забравил съм превода, бе. Абе, Ружди, сокеренкате? Soman gebe bate dingo. Абе, барвала, вела? Con. Орунцай! Orunțai. Просто няма начин да не пусна клипа още един път. Единия го пита какво правиш, а другия му отговаря какво искаш, бе. А Васко пита, добре ли е? Добре ли е? Абе, Ружди, сокеренкате? Soman gebe bate dingo. Абе, барвала, вела? Con. Орунцай! Orunțai. Циганите водят доста интелигентен разговор. Стефчо ще им покаже как трябва да се сгреят краката, когато им е студено през зимата. Качват се на касата от бира.